Добро утро! Добро утро! Значи вчера се видяхме днеска пак. Yes. Те ли са кара мотор, бе? Да. Виждам та двойно. Това върви ли? Ванка, нещо ми се виждаш на чумерен с нощи, не си препил нещо. Да. Чакай, че не знам кадър. Ако не сте гледали вчерашния клип, това е брата на Баджи. Приличат ли се? Само Баджи е малко по... Тей. Как да го нарека? Без да го обидят. Гърча. Гърча. Росене, къде си, бе? Не съм те виждал в клиповете от 2021. Хелоуки ти. Ванка, нещо ми се вижда, че си вчерашен, нели? Не, днескаше съм. Днескаше ли си? Добре. Днеска ще бъде много яко, защото Роската ми предложи вчера да отида да покарам мотор. Роската дава мотори под найем и сега ще покарам малко. Нямам търпение да видя, защото нали знаете, искам да изкарам А категория. Так му да видя дали мога да се справя с по-силен, по-мощен мотор. Аз не знаех обаче какъв мотор ще карам, а то било кросов. Росене, бе. Аз си мислех, че друг мотор ще карам, бе. Да, ама не. Скутерче. Дай го видим. Майко. 300 ли е това? Да. Режу. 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 Ванка, имам въпрос, ти колко развива? 100. 100? Ба, си случая. Ноут. Как се личи, че е на Баджи, брат му? Росене. Yes. Искаш ли помощ? Не. Сам ще се справиш? Да. Ти що си боз, бе? Така ми е хубаво. Нямам пари. Брат, искам после без да се миш краката да отидеш и легнеш. Може и да. Обаче аз май съм вчерашен. Какви глупости ви говоря, че е кросов мотор? То е ендуро, не е кросов мотор. Ей го има фар. Фар има. Абе, не боз бутушите, бе. Да не паднеш. Няма. За първи път ще ти ако паднеш. Да. От мотор. Това кантари ли го? Кантари го. Харесва ли те? Не е лошо. Какъв е този мотор, бе, човек? То ти не е мотор, той ти дойще. То ти не мога да го карам, бе. Това ще изгъснея, бе. Много е важно обаче, като се кара мотор, да имаш някаква екипировка, дори не някаква, ами добра екипировка, защото все пак е мотор. Safety first. Ето, щом Роската го казва, значи наистина е много важно, защото той е... Ти чисто го си карал мотор. Да. Но доцент Димитър Лиев го е казал, safety first. Той нали е българин, що на английски говори. Я да видим сега професионалиста. Че не го слуша главата. Майко. Електричката ли е по-добре или че ще да търся да включвам на скорост? Майко, толкова не си иска и толкова гумите вече! Какво става, бе? Ай, ти от ли си, аз ако си взема мотор или такова ще стана донор, бе, човек? Ти много върви! Той мотора ми по-лесно да го караме. Ай, той не е оферта, брат, от мотор да се качиш на такова. Аз търся да сменя на скорост. Стискам се единителя.
ти по-трудно се кара от мотора, бе. То това не си иска гумите отзад, аз не мога повече от 20 км в час да карам с него. Ако искате и вие да покарате ендуро мотор като тоя, като това чудовище там, може да отидете на topenduro.bg. Много яки мотори, ще си покарате, си направите кефа. Ще оставя линк долу в описанието, ама с доста повече екипировка карайте, моля. Наистина ви моля, защото 2018 аз уж се качвам и затова не трябва да имаш голямо самочувствие. Качвам се на моторика, ама аз съм карал на една 125-ца. Така се очистих като животно, един месец бях на легло. Това е важно и тогава го карах по чехли. Значи сега хората е да карат мотори, ма нахулят, защото не се кара така мотор. Кара се с облекло, с хубави обувки. Защото да падне, ако паднеш, да са минимални щетите. Да, ако се удариш от дърво, колкото екипировка да имаш. Ама гледайте да не се ударяте в дървета. topenduro.bg, линк долу в описанието. Голямо преживяване беше с този мотор. Много яко, начесах си крастата. Много давно ми се караше. Карах си тук на кеф. Много готино. Наистина ми трябва мотор. Чакам си още дипломата. Апостила и легализацията вече са изпратени от Холандия. Трябва много скоро да са в Елена. И директно се записвам на курс. Най-вероятно ще карам курса за А категория в Хасково. Има там един много готен инструктор и нямам търпение наистина. Отиваме малко да се покъпим на Багалевци на реката, защото просто такава е жега. Не, бе, 30 ми го дава сега, бе. Не знам. Много е горе. В смисъл, наистина е много топло. Днеска е фестивал на Раевци, много хубаво ще си прикараме. Дойдохме на това вълшебно място. Много е готино. Супер, спокойничко, няма никой, чуват се само птичките, рекичката, много приятно. Е, водата е, уху, мале, водата е много студена. Уха, Багаловска река, ух, чета дълбоко, опа, ух. О, майко. Тук си е дълбочко, я? Да закривам очите. Абсолютно нищо не виждам. Тук е, майко, уху. Айде пръчката! Айде на пръчките! Добре! Радва се, детето! Кво да правиш? Имам един въпрос. Да. Какво трябва, например, купуваш си такъв мотор, двутактов? Да. Колко поддръжка му трябва? Какво му правиш? Трябва силна финансова инжекция. Като цяло. Добре, де. Повечето хора, има хора, купуват си кросови мотори, кара го няколко месеца, няма, не го бърка. Да, но не е точно така. Мисъл, на колко моточаса му сменяш масло? Чая, то всъщност двутактовия... Има си масло. Ема ти го слагаш бензина, го смесваш, или? Има си двигател за скорост. Но е хубаво, от 5 до 15 моточаса сменя. Майко, как да си купя после кросов мотор? То това е... поддръжката. Карането, стила на каране, колко и къде го мъчите. Може и всеки ден да го сменяш. Не, за момчиловци, между другото, е перфектно за кросов мотор. Там баир след баир и после пак баир. Много е яко. Със сигурност след като покарам, нали, като изкарам книжка, ще покарам голям мотор и след това вече ще преценя дали да вземам кросов мотор. Нека да се понауча малко как се обслужва мотор и тогава чак ще взема кросов, защото много обслужване е там. Знайто! Гляде как се хвъздах! Ох, че ми се напълни! Топло е водата, а? Тикът! Чакай са! Са, глупости няма да правя! Няма! Мале, ако си мислите, че тук е студена водата, това са едни пълни глупости!
Ах, си мисли, че треперя. Ай, дай, стига! Какви са те сандали, бе? Нема хора да мине удобно, бе. Това да е стринка ти от Франция да ги прави. Внимай само тук, нека да друга да не съдиш. Не, аз така трябва да се разпростра по гръб, иначе. То ми дитък. Роска, кучето много разбира цигански и турски човек. Никога не съм го учил, обаче разбира, да. Така ли? Найто! Ченгене писам папа Негичмир, бе. Савито чеки бонушто текиле, бе. Бен дебелеро, осун билярда. Тръгваме сега към село Райовци, там ни беше и сватбата. В момента има много голям фестивал. Прави се всяка година към края на август. Наистина е много приятна атмосферата, всичко е много хубаво и абсолютно винаги програмата се пази в тайна, така че не знам сега кой ще пее, какво ще става. Тръгваме и плюс това ще се съберем всички днеска отново. Господине, добър ден! Давай, давай, давай! Дойдохме на село Райовци, паметника Вълчан войвода и его вашия любим капитан. Капитан, какво едеш? Чакай да не правя реклама, пастичка, братан. Не, каква, те са хубави вафли, бе, те като са хубави, направим реклама. Мартин Дронев, между другото, пастичка. А, чакай да ти разкажа един вид. Ако е такъв като басейна, много ще. Слушай, две нули си вървели и видели една осмица и едната нула казва на другата, мале, гледайте как се е вързала през кръста. Ти трябваше да угодиш с Данчо, като се правихте съседанието. На сянката няма. Запазил ли си маса? Капарирал ли си? Капарирал съм, ама сметката после кой ще оправят. А, не знам. Няма съм аз. Питам се ма на този угол, от 2 часа стоя тук. Так му се запознах с едни много готини момчета от Ямбо и от Сливен. Дошли се също за фестивала, гледат влоговете. Взех си да хапна, докато още не е започнал купона. Докато не са дошли хората, много така, много се радвам, че дойдохме 2 часа и половина по-рано, защото ето и масички си намерихме. Всичко е супер. Те ядат да ми ядеш Сега, тук ще щупим един мит. Дали ще ми седи водката на гота ти? Ами, Митбъстърс, Митбъстът, нали? Георги, на български, брат. Иване, виждаме, дали на пее? Горе на масите. Ей, ми от огна, да. Аз ми стига да я чувам. Само да ти напомня, че имаш да ме черпиш две бири. Да черпя, бе, ама ако искаш водка, мога да почерпя. Аха, не, две бири има. Къде ми е бирата, бе? Айде, не си сте, запоярай. Благодаря. Пак ще те бие да може да ме черпиш. Аз ще бие, че мами ти и бира се. Добре. Къде си, бе, Рачизамар? Абсолютно, бе.